Добре сме. И сега, цялата кола изгори. Ебате те чакай. Поне ще се бъде гледане 100%. Добро утро на всички. Времето е прекрасно. Обаче аз съм хремав. И най-тъпото е, само ще застане така, че слънцето ни свети. Най-тъпото е, че вчера отдрасках колата в един камък. Обаче беше късно вечерта и не видях горе-долу каква е щетата. Видях само, че почва от вратата и стига до джантата. Много работа ме чака. Като цяло ще ви взема с мене да видим каква е щетата. Имаме някакви други работи да правим по колата, така че ще е тежко днес. Айде. Така, отиваме към колата. Искам само да ви покажа тук какво се случи вчера. Излизам аз, както виждате, бариера има. Срещу мен идва кола и решаваме, че ще се разминаме тук, баш на края, където е. И аз решавам, че ще дам малко надясно и ето камък го изместихме с вратата на колата. Като цяло не ми е проблем. Мога да го оправя. Ще го замаскираме по-точно, няма да го боядисвам. Не си заслужава да го боядисвам. Джантата и без това е лятната. Трябва да атакувам. Добре, при колата сме. Сега ще ви покажа. Окей. Добре, джантата не е толкова зле в интерес на истината. Така. Уираме тук камъка. Добре, вдлъбнало го е. Кофти. И стигаме през вратата. Стигаме до джантата. И джантата е малко надраскана. Добре. Има някакви неща, ще излезе. С шкурка ще излезе. Другото, което трябва да направим днеска, е да оправим фара. Единия фар е изгорял. Левия фар е изгорял. Както виждате, и се иматирал по принцип. Отдавна го мисля да го оправя. Крушката, сега ще ви покажа в какво състояние е. В смисъл, крушката е възможно и да работи. Идеята е, че го бях направил с едно временно решение. И го забравих. Така изглеждаше. Бях го направил с две обувки. Едната обувка се скъса. След това го вързах на крушката. Знам, че е абсолютно ботско. Ама без инструменти, без нищо. Трябваше да го направя, колкото да ме спрат да ми пишат някаква глоба. Сега ще отидеме да вземе необходимите работи и ще оправим работата. Естествено няма как да правим каквито и да е интервенции по колата, без да сме измили. Даже и че ще сменям крушката, най-вероятно в този епизод, само. Няма да успея да оправя щетата, най-вероятно днеска. Не си личи чак толкова много. Пак ще трябва да измиеме. Ще гледаме да оправим днес фаровете, крушката и така. Айде да измиеме колата са. Смихме колата на една автомивка, която принципно няма предпочитам, ама викам, аре по-близко е до нас, ще измия там. Очевата имат вода. Естествено не си свалих якито и свичера, изпотих се. Тя капката влезе от вътрешната страна на стъклото. След като измих колата, видях, че реално щетата не е чак толкова голям, смисъл повечето е била някаква пудра от самия камък. Нали, останало. По-важно ми е да оправя крушката, защото карам на халогени и габарити. Принципно изглежда доста по-злобно колата така, ама не е позволено. А пък да бия на очи с един фар. Всъщност взел съм буксичката, която трябва да смена. Взел съм крушка, H7. И сега трябва да си намерим някакво местенце. Малко по-късно трябва да се обадя за един гараж. Ама чакам да стане малко по-късно, защото сега е прекалено рано. Хората по това време пият кафе. Аз си правя някакви работи. Спра си взема нещо за пиене. Ще трябва. Сигурно ще отнеме доста време.
Да отиваме на някой паркинг. Трябва да мина и през личния лекар, да взема болничен за днеска. Да видим какво ще ми изпише, защото не искам да се разболявам. Паркингът изглежда доста пълен като цяло. Искам да се наместя някъде на слънчице. Все пак, опа! Ето го нашето местенце. Тук мисля, че ще е перфектно. Много съм прост, защото приготвих трипод. Викам, ще има някакви неща, които не мога да ги снимам, да държа камерата и да снимам и да работя и всичко наведнъж. Нямам 7 ръце, ще да е много добре. Но, естествено го забравих. Ама аз съм многобранец в YouTube. Ето, сега ще ви покажа щитата от другата страна. Канта ми падна от едната страна, там отзад. Тук се скъса. Трябва да се оправя. Ама затова е зимата. Лятото караме, зимата правиме. Ето, за какво стана въпрос, малко по-ясно. Да, закачаме го тук. Аз го чух като го закачих, но просто нямаше как да дам назад, защото се разминавахме с жената и викам, хубаво, може да е бордюра нещо да опря отдолу, после сетих, че има някакъв камък. Като цяло, преди малко беше по-добре. Като цяло, автомишката за какво не я харесвам. Ето. Аз съм я минал с четката, просто ето то си личи. Минавам с четката отдолу и гледай са. Добре, сега няма. Както и да е. Абе, като цяло не ми хареса тази автомишка. Хода си на една друга, ще ви я покажа нея. Според мен е една от най-добрите автомишки. Мисъл, там ми е колата за максимум 4 лева с бланциране. На тази в момента е измит за 6 лева и както виждате сами, колата не е измит. Другото тъпо не заредих телефона, имам някакви къси проценти батерия, ама мисля, че ще успея да скълпа нещо. Ще гледам да са по-късички клипчетата, за да стане. Добре, трябва да започваме принципно. Облякох си свичера, че се вдуха някакъв вятър. Вадиме инструментите. Куфара с инструментите. Отваряме капака. 6.3 мотора. 1.9. Малката турбина. Шегувам се. 200 коня под капак. Ама без фар. И така. Положението как е тук? Как да е? Добре, че не съм се запалил като цяло, защото това цялото нещо е изгоряло. Разстояние 5 санта. Ще видим как ще го оправим. Ама трябва да стане по някакъв начин. Хубавото е, че буксата идва с някакъв кабел, така че мога да си игра да режа кабела. Има и обувки в комплекта. Сега ще ви покажа какво съм взел. Понеже съм зле и не взех трипода, малко ще ми е трудно да ви показвам, нали? Обещавам, че другия път ще има показано как се случват нещата. Ама така и така аз ще си го правя. Вие ще ме гледате, мене. И ще ви разкажа за една история от преди няколко години. Взимам колата, решавам, че ще сменям мигачите, защото бяха изгорели тези страничните, които са на камерите. Поръчвам аз мигачи, идват диодни мигачи, обаче през това време решавам, че си правя някакви други неща. И бях разглобил бронята, бях свалил фаровете, всичко бях изкорубил общо дето по колата. И преждевременно, докато бах ти гадния изолир бант изгорял. Не искам да скъсам кабела, защото няма много навътре къде да бръкна. Добре, успях да махна. Това е. Сложих кабел за музика, кабел се е стопил. Майката, много кофти. Цяло. Събираме бокуците, после си изхвърлиме, трябва да сме културни и да пазиме чисто. Това е най-важното нещо. Не трябва да си изхвърляме бокуците навсякъде. Добре, то кабел е почти обречен, няма смисъл да се занимавам. Ще го резна. Пък после ще нанизваме нещо. Да си допродължа историята. Сменя си аз мигачите на камерите, обаче старите съм ги забравил там, където са в момента ми е телефона, преди чистачката. Оправих всичко, нали? Готов съм. Решавам, че ще затворя капак. Затварям капак. Нещо не иска да се затвори. Натискам го по-силно. Естествено. Натискам го по-силно. Капак се затвори. Обаче се счупи стъклото. И викам, майка му. Знаете. Ама,
То не трябва, виж. Не трябва да се нервираме за някакви такива неща. Станало ли е, станало е. Мога да го правя, не мога да го правя. Мисъл, не мога да го правя, като аз да го правя, нали? Да си го такова. Да си го фиксна по някакъв лесен начин, без пари, общо взето. Защото за тези коли стига. Каквото да си говорим, не трябва да се инвестират някакви кой знае какви пари. Колата е за да ми прави кеф, не за да си рубона. Така. Използвам стар метод нагрява на кабел отгоре. Сега не мога да ви покажа, много ми е тъпо. Нагрява на кабел отгоре с запалката. Обвивката се топи леко и след това издърпваме парченцата, за да заголим кабела. Естествено, оригиналните кабели, които са на колата, нямат нищо общо с тези, които са по магазините, в смисъл доста по-сериозни са. И им трябва малко повече нагряване, за да се получи нещо. Толкова го усрах, че ако ви бях показал, 100% щяхте да ми се смеете. Ама то просто не излиза. Хайде, бе. Не. Това е тъшака на тъшаците, бата. Тъшака на тъшаците. И тук няма абсолютно никакво место. По принцип, другия вариант, който мога да измисля, е да разкача цялата броня и да си го направя като хората. Но това ще отнеме твърде много време. Както казах преди малко, ние не бързаме, но все пак. Не искам да се загубя целият ден в оправяне на фар. Имам някакви други задачки. Затова мисля, че нещо такова трябва да се получи. Да, това ще свърши работа. Успях да оголя едната жица. Кабела. The cable. Сега ще пробваме другата. Yes, of course. Че ще спре да пали запалката. По принцип трябва да се взема едни клещи, които оголват кабелите. Ама поялник се купих. Тук няма го ползваме, защото не ни трябва. Но като цяло имам и поялник. И така, щупих си стъклото, след това отидох, смених си стъклото, дах 360 раза ново стъкло. И така, общо взето учите се от грешките. Или както аз съм казал, по-добре, мамка, по-изолето да пръста, не, боли. Не, ще се не боли. Толкова път съм го правил това, че даже вече не ме боли. Така, добре, спирам го, ще няма много батерия. Успях да ги оголя. Ето и кабелите. Тъпото е, че виждам, че ето там, ако и вие виждате ли е тук, се е скъсал също кабела. Ето го, ето тук може да се види. И ще трябва да му сложи изолир банд. А как ще стигна до там, като само пръста ми стига едвам? Никаква идея, ама ще трябва нещо измислиме. Тук няма откъде да бръкна. Екстра. Сега ще го оправим. Добре, успяхме да сложим едната буксичка. Изглежда здраво. Сега ще сложим и другата. Обувка, да е. Аз пък буксичка. Ето е другата обувка. Слагаме другата обувка. И ще видим дали сме направили всичко като хората. Много добре са ги измисляли тези. Сложихме и двете обувки. Вързахме. Още не съм ги стопила тук, защото сега като се нагрее това ще си слегне, нали? Да не влиза влага при буксата. Тъпото е, че явно съм си изразходвал целия изолир банд. Сега ще пробваме дали работи фара като цяло. Ще отидем да вземем после изолир банд тук от железарията и ще да оправим онова, където ви показах. Айде да пробваме дали работи. И момента на истината. 1, 2, пен! Имаме кружка и тя свети! Браво на нас! Добри сме. И сега, цялата кола изгори. Ебате всяка. Поне ще се бъде гледане 100%. Така, сглобяваме всичко и отиваме за изолир банд. Така, успях да ги стегна обувките с запалката. Е така се получават накрая. Помните в началото как бяха изготи в краищата, като се запалят малко, нали, с запалката и се прибират. Аре, бе. Добре, ръката ми стана бяла, но поне има фокус. Ето това се получава. Тук това не знам и аз какво е. Стария собственик го е бъхнал тук. Не знам, нещо е това, моторчето се е развалило. Сега ще трябва и това да го оправя. Мисля, че беше така, нещо е такова. Трябваше малко го разместа.
Да, е така. Абе, като цяло трябва да взема нови фарове. Ама заслужава ли си за тази кола да купувам нови фарове? Вие ще кажете в коментарите. Сега ще сложим новата кружка. Ето я, която я пробвахме преди малко. Видяхме, че работи. Все пак е чисто нова. Исках да извадя старата, ама няма да стане с старата. Добре, сега съм показал някакви такива работи, защото само трябва да фокусирам. И така, слагаме кружката. Предполагам, всички знаете как слага кружката. Има и тук едно палче. Вади се така палчето. Кружката има едно чопче. Ето това чопче тук отгоре до палеца ми. Това чопче трябва да влезе в една дупчица. Най-вероятно е така или надолу. Не помня точно как беше, ама като завъртите кружката и тя си влиза и не може да мръдне. Другото, което ще направим е тези изгорели фарове. Вече ще се опитам да ги оправя. Веднъж вече пробвах. Беше станало за известно време. Ама пак се матирах. И се матират, само защото са пластмасово стъкло. Добре. Мисля, че съм я сложил правилно кружката. Добре, ще проверя дали съм я сложил правилно, защото така ми е малко трудно с телефона. Естествено, трябва да си взема кърпички за носа. Пак ще трябва да направим един тест. Къде изчезна това слънце? Къде изчезна това слънце? Добре, на контакт е. Включил съм фаровете. Аз виждам, че фара свети. Вие също виждате, че фара свети. Така че всичко е наред. Естествено, преди всичко ще трябва да изчистим фара, нищо е измит. Малко камтиран. Правим е така, да няма някакви бокуци по него. Вижте само за какво става въпроса, също и тази разликата. Ако има някаква разлика, защото последния път имаше разлика. Има ли нещо въобще в това? Или има, или е замръзнало. Не знам, вие преценете. Аз не мога да преценя. Мисъл. Странно е. Сега ще го пробваме. Иначе това е за фарове и се нанася с тази гъбичка. Сега почваме да капаме, да нанасяме и така. Добре, ново 20. Това мисля, че е замръзнало, защото седя в колата. И сега като го стискам, почна да се пука вътре. Най-вероятно е замръзнало. Много съм зле. Вариант А. Да се опитаме да го размразиме. Вариант Б. Да го отворя през средата. И виждам, че има някакъв въздух вътре. Ето. Добре, аре, хубаво, ще пробваме да го разтопиме. Сега на парното ще го метнеме. И след малко продължаваме. Естествено, докато си снимам и падна батерията на телефона, казах ви, нямам много батерия. Сега ще гледам да го зареда. Прибрах се до вкъщи заради това. Ще зареда телефон, защото все пак чака ми важно обаждане за гаража. Какво измислих за това? Вместо го топля на колата, понеже бях близо до нас, нямаше да загрее, а и нямах батерия на телефона, трябваше да се пребера до нас да го зареда. Реших да пробвам да го сложа в вряла вода. В принцип мога такова намивката, ама едва ли ще свърши толкова работа. По-скоро ще го топна в вряла вода. Ще видим какво ще стане, дали ще се размрази. Ако се размрази, размрази. Ако не се размрази, го фърна в кофата и поръчваме ново. Ще ви покажа как става, като пристигне. Така, сложихме го във вода. Почна да се готви. Надявам се не се стопи бутилката. Сега ще видим дали ще стане нещо. А ако не стане, ще го хвърлям. Надявам се майка ми се кара, че съм използвал тенджерата да върна някаква бутилка с течност, ама ако трябва ще купа нова тенджера. И това е. Айде да видим ефекта. И естествено дълго очаквания момент. Парабабам! Бутилката се смачка. Течността вътре не знам дали се е разтопила. Сега ще го видим. Само да го отворя. Излиза. Нищо, че се е стопила бутилката, очаква го. Все пак е топла вода. Но вътре течността сякаш се е оправила. Сега ще ходим да пробваме и ще видим какво ще се получи. Стигнах до колата, тръгнах да го правя това, обаче се сетих, че личен ми лекар е на смени и трябва да отида до него, защото се оказа, че е първа смяна. Аз докато си зареждам телефона е минало бая време и
Не знам дали ще успея да го фана, надявам се да успея да го фана, така че първо отиваме до него, после ще минем да взема от някъде изолир банд, за да мога да довърша кабела там, дето се е оголил, да мога да го направя по-сейфти и след това ще действаме фаровете. Първо да оправим кабела, пък после ще ги полираме, че и без това излезнаха някакви облаци. Готиното е, че този път се сетих да си взема трипода. И сега ще има повече кадри. Успях да заредя и телефона, така че всичко е 6. Добре, стигнахме до болницата, отивам да взема болничен и се връщаме към работа. Забравих си очилата. Много съм зле, много забравям. Трябва ми един библоба. Добре. Оказва се, че наистина съм настинал. Каза, че ми е малко червено гърлото, ама е точно в началото. И взехме болничен. Трябва да мина да взема изолир банд, забравих. Добре, значи минавам, взимам изолир банд и отиваме на някой паркинг. Айде с мене! Камо. Пика ми се много и не знам къде да се изпикам. Тук пък има някакъв човек, но си харесах едно дърво, като кучетата. Сега ще обиколина малко тук, да си намеря някъде да се изпикам. Ще вземе някакви работи. Паркирал съм се на сянка, не знам дали е най-удачното да бачкам на сянка, защото сега поне си показа слънцето е там. Зад мене мога да видите как грее. Така че може да се преместя някъде другаде. На малко по-спокойно, защото тук е доста оживено като цяло. А все пак ми е първи клип, не мога да се такова. Аз нямам проблем да се снимам принципно, въобще ми показа хорското мнение като цяло. Така че ходя си, лапа си с телефона и въобще не ми пулка. Добре, мисля, че тук ще мога да се изпикам. Принципно бих снимал докато пикам, ама не знам дали е позволено и YouTube мога да ме банне. Така че няма да снимам докато пикам. Окей, няма хора. Ева, там идва някакъв човек. Бах, ти сложната работа, бате, да си спикаш. Това дърво вече ще бъде препикано от мен. Ще остава ДНК тук. Та, няма да снимам докато пикам, за да не ме страйкнат. Аз ще страйкна това дърво. Добре, вече съм нов човек. Взехме необходимите работи. Изолир банд. 1 левче. И е това ни трябва. Лъкочистител. За да може, ако има някаква остатъчна прах или каквото и да е от камъка на някой друг боята, да може да се изчисти. С какво ще го чистим, естествено. Само секунда, че нямам повече ръце. Оп, палеца ми се видя. Тампончета за грим. Така. Няма го правим тук, защото нещо не ме кефи локацията. Затова ще се преместим някъде другаде. Сега ще изберем някакво друго местенце. Да се усамотиме само ние. Аз и ти. Измислих место. Кое е по-добро место от гимназията, паркинга на гимназията, в която съм учил? Няма. Съм малко по-умен. Ще си сваля якито, защото усещам, че се изпута пак. А не искам. Вече е доста по-удобно за държане телефона. Къде. Обещавам, от сега нататък ще бъдем само на трипод. Момчета и момичета като цяло. Да, и сега двигател е толкова крив, бате, че той телефона няма къде го оставя. Добре. Ще стане някак. Ще му свикна, обещавам. Да, видим само тук за секунда. Добре. Надявам се да не падне. Мисля, че няма да падне. Запаковаме изолир банда. И сега 10 минути отваряме на изолир банда. Аз съм толкова скъп, няма си правя колата. Честно. Така. И, както и преди малко, бокуците си ги събираме. Оп, в джоб.
Така, вдигаме гащите. Загащаме се. Не ни духа в кръста. А да спорих ли го той изолиран? Кой са? Чак пак толкова лата, нема се отдраска, бе. Това пак ход. Добре. Сега. Ще увия там, където е скъсано. И след това почвам с това. Не знам дали ще е интересно как го увивам. Така че направо се телепортираме към другата част. Ей, това, което беше тук, лесното, го направих. Това тегавото. Не мога да ви покажа. Ето, ако някой се ориентира. Там някъде се пада. Колкото и да съм добър с пръстите, няма как там да бръкна, да го опаковам и да го увия и да го стегна и всичко. И затова колкото толкова. Пък като свалям бронята и фаровете, ще го направим като хората. Сега минаваме към основната част, за която всички чакат. Да, това определено е било замръзнало, защото сега е доста по-течно. Ето го. Вече не се е напукал. Преди малко помните как се беше напукал. Аз го стиснах преди малко, видях, че тръгва да излиза нещо. Сега ще... Добре, явно има. Работи, защото се омазах. Не знам, не мирише на нищо. Да, не мирише на нищо. Да вземе оранжевата гъба, дето си го мажа с нея. Е така. Само секунда, ще сменим ръцете да се вижда по-добре. Аре бе. Да, не мога да се занимавам с глупости. Е така направо. Малко накапах повече. Не мога да такова, но се вижда една капчица, нали? Вижда се, ето. Вижте как мърда. Така, слагам го това тук на земята. Тут бата седи на една страна, защото е крил бутилка. Там както и да е. Взимам го. Сега. Гледайте фокуса. Так. И почвам да го мажа. И абсолютно нищо не става. Много кофти. Не, нищо не става. Явно е изветрял. Добре, поне не стана по-зле. Това е окей. Ама явно е изветрял това. Добре. Сори хора. Имах желание. Направих всичко по силите си, но явно това е заминало. Нищо де. Това все пак се остава като проблем. Ще трябва да го оправим. Какво ви кажа? Какво ми остана да правя днеска? Трябва да се вия с един приятел. Искахме да тренираме. До вечера съм на бар. Принципно имам един шкаф да сглобявам. Трябва да го купа и да го сглоба. Ма дали ще стане в този клип? Ще ви. Оставам ви. Беше ми драго. Надявам се да е било полезно. Общо взето нищо не направихме днес, ама като цяло аз мисля, че свърших доста работа. И до нови срещи. Чао! Дай бутилки за цялата дискотека.